Братле, тази хикс петичка сега тази вечер ще напълним с пътенце. Отиваме до гаража, наливаме 50 литра бензин. Те? И където ни видят очите, първата дискотека е нашата. Добре. Ще са разпилени тази вечер. Добре. Много се готин с тия с чула, брато. Ще ги уби. Прибиваш ли? Направо ще ги уби мацата. Уле! Точно на уби. Само и бахим путката майна. Какво правиш, човек? Какво правиш, човек? Какво правиш там само? Какво правя? Какво правиш? Какво става къде? Абе, ай ще те е босната някъде. Охо! Как караш, Сега го убихме тос. Я ела, бе! Я ела, ти, бе! На какъв са правиш, ти, бе? На какъв са правиш, като стана? Кога си готов за ремонт? Никъде няма хоричо, стой такова, бе! Кога си готов за ремонт, бе? На какъв са правиш, ти, бе? На мама келеша, а? На мама келеша, ще ми караш като играч, а? Купията търта мърша, какъв са правиш, ти, бе? Какъв са правиш? Ей! Ти зе! Ти зе, що бе? Какъв са правиш, ти, бе? Играч ми бил, а? Не за да видим, а го блъскаш, че, келеш? Знаеш колко пари стоят тази кола? Знаеш колко пари стоят тази кола, отвори! Отвори ти как, бе! Знаеш колко пари стоят тази кола, Ще купиш да продава 10 пъти! Ще ми блъскаш пъти, Ще блъскаш ли? Излезай! Излезай, казах, бе! На къв се правиш, че? Излизай! Излезай, чика! Излезай, чика, бе! Излезай! Ей, ще дора ученца, аз ще лайма всичките, И тебе, и жена ти, цялото семейство ще родите, Излезай, чика, бе! Къде избяга? Дръж го! Играч ми биле! Играч ми бил, а? Чак маним то за ремонт, къде